Какво правя в 10 вечерта? Нормалните хора обмислят спане. Аз мисля, че е време да се пренареди това. Мале, това е срам! Нещото, което знаете за мен, обичам Hello Kitty и панделки. И звездите, но това е друга тема. Много хора питат, Ариелче, колко панделки имаш? Въпросът не е колко имам, колко нямам. Айде да почваме. Да, моята обсесия по панделки, това са някои от тях, най-любимите ми всъщност. Особено ето тези двете. Така, тук имам и диадемки с панделки. Аз може да имам чехли на Hello Kitty, обаче задължително имам и такива с панделки. Добре, това панерче е сортирано само с панделките, които използвам най-често. Ето тук са ми шноличките, тях ще видя в какво панерче да ги прибера. Добре, тук слагам големите. Тази ще изхвърля, защото е почнала да се къса. А ето тук и тук са малките, като тук са нали по-обикновени, а тук са по-сладки. Тук са ми обемните скрънчета, а ето тук са мъничките. Ще пробвам да го изпера, ако не ще го хвърля това, защото някакси гадно ми изглежда вече. Това ми е едно от най-любимите, шивачка ми го прави. Вижте колко е красиво. С дълга коса съм, пробвах да нося такъв тип, които висят. Ластици обаче и не ми харесва. За да ги нося, пробвах да ги вържа на панделка, но не става, така че ще ги подаря просто. Ето това са ми лентите за коса, които най-вече си нося с клинчета, а тези 4 са ми пухените, които си ги нося, когато си правя скинкера. Имам и такива за лактите на My Melody и тези. И тези също, които стоят в банята, не лактите, а китките исках да кажа. Изобщо не искам да се разделям с тази, обаче хора наистина е поне на 8-9 години. Пера си ги постоянно, но тя вече е доста захабена, така че ще я изхвърля. Ето тук в това несерче са моите антики, които аз все още обичам. Тук има бандани или така нареченото кърпи за глава, които са на повече от 10-12 години. Винаги съм ги носила и то ето така отново на панделки ги връзвах. И това нещо се случва още преди, както казах, 12 години. Панделките неразделни от мене! Тук са ми диадемките, някои от тях. Тук има малки скрънчета, малки ластички, черни фибички малки и тук всякакви други по-шантави фибички, заедно с такива въшчици. Тези звездички са ми любими. Аз много обичам звездите по принцип. Намирам спокойствие в тях. Много обичам, когато небето е пълно с звезди. Гледам го, успокоявам се, много ме кефи. Тези фибички са на поне 15 години. И още ги пазя. Очудваме ли се, че намираме панделка? Всичките неща, които ползвам за Heatless Curls, всякакви джаджи и саламчетата ми. Шапчетата ми за след баня. Тук имам бонет, с които спя. Ето тази е примерно... Чакайте сега. Тази е за да може косата да стои вътре, обаче пусната. Тази е просто такава за главата. За темето исках да кажа. Това са неща, които не използвам. Ролки просто не знам, не използвам. Ето и още фибички. И ето така, вижте колко подредено стана. Оп. Ето и тук долу. Доволна съм.